И здравейте хора, съжалявам за последните две видеа, които бяха много кратки, но днес ще цъкаме ранкет. Ще се опитаме да стигнем Мастърс, Митик с рандъми. Ако някой иска да ми помогне, да дойде. Защото с рандъми най-вероятно ще се изнервям. Това видео трябва да е минимум 20 минути. Ходвам. Тук ще банна амбурата. Амбурата е много добра за този мап. Аз кой ще игра? Баннах Франк нашите. Ще видя какво играят нашите. Честно казвам, курди. Тарам. Можех да избера и Поко. Поко. Ще трудничка тази игра. Това вече е невъзможно. Това вече е невъзможно. Томар 753... Томар 753 ме бие! Сериозно! Опа, няма. Как да победим? Това... Трябваше да избера някой по-добър контролер, ама аз кой? Аз нямам. Корделиус, да. Само това мога. Корделиус да избера. Окей. Нашите имат Тревор, което е добре. Просто не го интересува тук. Как не го хванах? Може да ми казвате слабак номер 1 и слабак номер 2. Слабак с номерос 2. Слабак с номеро 3. Не. Тук. Опитваме се да стигнем Митик. Митик! Ранкет. Мисля, че разбирате за какво говоря. Тук вече банвам амбурата пак. Банвам амбурата. Те банват тик, нашите... Честно казвам, май ще цъкам сърч. Те ми баннаха кенчето. Аре, цъкам го. Играя Франка, ама... Да, Франка. Сега, че нямам хайпера на сърч, не ме съдите. И слушайте ма първо. Това, че нямам хайпера на сърч, макснах си сърч преди хайпера и не ми се харчиха точно тия пари. Тук аз ще си апгрейдна. Тук ги държим, май ще е победа. Тук умрях. Това е много зле, умряхме и тримата. Те умряха и тримата. Не са.
Не темата. Ау. О, не. Тук става зле. Бум. Почват да наваксват. Корделия са тук ни спася. Браво на нашите. Браво на нашите. Аз тук скачам. Бихме най-накрая. Сериозно. Тая игра ме мрази. Ако ми кажеш, че тая игра не ме мрази. Hot Zone пак. Тука. Кой да бана то? Уилоу. Амбър. Не мога да банвам Али. О, не. Ако някой ми играе Али тук, ще се гътна. Сериозно. Аз сърч. А то код де е добър. И та, Пени. Пени. Също нека цяло да стигнем Мастърс, ако стигнем аз ще полудея от сега ви казвам. Проблема на Сърч е, че в началото е хипер бавен. Тук, кой ще играе Мейзи? Кой играе Мейзи тук? Аз играм Мейзи, ама не играя на Hot Zone, защото Hot Zone за Мейзи не би трябвало да си е много добре. Тук трябва... Бам. Не. Това гътно. Те не ми дават да си заредят да си апгрейд на Сърджа. Да си апгрейд на Сърджа не ми дават. Колко лоши хора сте. Колко лоши хора сте! Апгрейднах си Сърджа, благодаря. Много мили си хора сте. Бам! Благодаря! Имам трета форма, ама май няма да е за дълго вече. Не, втората е. Ай, нищо не ги бием. Diamond. OMG, Diamonds! Друго. Тук. Шибана. Мортиса. Фанга е още по-щупен. Има прекалено много броуъри. Стом Едгар. Все пак, кой няма този божествен броуър? Кой? Кой банва? Мистер Пи. Бробо. Добре. Това изглежда добре. Както си знае. Естествено, няма как без да има Едгари. Опа. То гътна. Ама, наша също гътна.
Тук. Тук. Като гриф ме смаза. Смаза ме в Brawl Stars. По-скоро щупя на стаж, докато не решат да пуснат Hypercharge. И така става още по-щупена и накрая бъфват Hypercharge и нубовете реват, че са си похарчили парите за Hypercharge, който са бъфнали на втория ден. Първи гол. Бам. Хайпърчо идва на помощ! Бам, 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 бам. Извинете, ама не. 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 Това гриф кемпи в красти. Май е играл прекалено много шоудаун. Едгар. Уби Едгар. Но. Ло. Скипиди ло. Оп. Опа. Не. Опа. Пас. Бум. Така. Yes. Забавих ги. Yes! Бием ги. 3, 2, 1. Аз съм изненадан. Не мога да повярвам. На път сме към Митик. Намек? Сечи се. Какви са ми следващите награди? Баунти. Тук ще банна Бел. Ама аз кой да игра? Те ще ми играят пиперчето. Пипер. Аз кой да игра? Тъпя пипер. Като това. Аз играя Колет. Нашия пипер 10 без нищо. Да. Ама не, това е проблем. Корделиус на него. Громче. То сериозно е с грешния гаджет Нанито. Твоето и Нани. Аре, шутни го е. Пусни деловичка. Ама. Не. Лол. Ето тук ще оставя крачката. Не, искам да ми събера! Искам да си събера. Не. Как да го победим? Това пипер. Аз съм слаб. Аз съм Diamond 2. Това е. Рико, не. Тук аз ще бана Биран. Не, тук ще бана
Balon. Balon. Била шибадна. Била шибадна. Wants to play? Cornelius. Каква прекрасна идея. Disappointment search. Тара. Candy search Jesse. Добре, толкова. Чакай, забравяй да падна Рико. Няма да стане днеска. Корнелиуса. Тука. Кажи ми, че го убива. Не. Не сме. Сега Рикото искам мене. И аз понеже съм прост, ще му дам мене. Браво. Убий Мортиса. Убий Мортиса, бе. В коментарите пишете хаштаг слабси на Brawl Stars. Тука амбурата ще я банвам до края на живота си. Ще банвам тая амбура. Казе, не ме интересува. Мазе. Казе, мазе. Можех по. И так, ама сме си Star Power, защото той е за шоудаун. Далечко. Not responding. Това е сраунда ми. Трипл дрибъл. Бро, трипл дрибъл. Не, ще банна. Не, фанга. О, не. Не. Аз го не играм. Добре. Наруто Джаков Аутрихц. Макиято. Брато, просто даде стоката на Бул. Опа. Не, няма да стане трикшот. Не. Какво е това? Това ли се казва Корнелиус? Не.
Баруто. Ще припаднат. Бу. Бу. Не ме интересува. Бу. Бу. То си избра грешния брат. То си избра грешния джит. Смени гаджета. Франк супер. Кратос. Един Франк, друг Кратос. Ау. Брото, не може да се оцели един супер! Един супер! Бам! Сериозно ли не можеш да оцелиш дори един супер, бе? Пускаш го да цели тук, цели той е 1000 хелт. Ти можеш да я ланхитнеш, ако не знаеш, без да го пускаш. Браво. 1-1, Аксел Про. Не. Опа. Не. What the fuck is going on? Eu hyper, ok. Pass. Аре, бе, там! Благодаря ти, Боже. Благодаря ти, Боже. Hideout. Тук е някакъв тролър, ама не. Тук. Ще банна Б. Бери ще банна на малко рана. Иванчо. Така. Edgar срещу kill you. Това ми е... Не. Това... Аз не трябва да игра срещу грея. Аз трябва да се метна. Но... Нашия той е велик. Приятел на име е Громчо. Опа. Бам. Нови хакерайчи. Ама. Сега. Минус тебе. Това си супер загрома.
Аре бе, аре. Ела бе. Ела ми бе. Така. 9, ама ние сме с повече. Тоест с... Абе да. Но. Всички са да играе. Иренчо Кюю. Сега ще видим един Иренчо. Ефренчо. Така. Win. One of kind. Скелет. Legendary сега дроп на 200. На 200 игри! Не. Победи! Ръкманс. Тука е Рико. Бамбам е Рико. Рикошет. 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 Тука. Тука. Сами кажа, че не си говорна. Окей. Казе! Казе, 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 казе. Казе, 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 казе. Казе, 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 казе. Казе, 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 казе. Охо. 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 Опа. Тука, не ми буташ казито. Не ми буташ казито, бе. Ето тук джем граб. Не. Нинджа мод. Супер ми. Килинджа. Окей, бото. Бото те килна. Не. Не. Често. Браво е. Така. Джара. Пет, 3, 1. Тун. Не. Бягай. Взимай. Браво. Blue team cooldown. Не. Няма да стане. Yes. Чакайте само да си вляза през лаптопа в Grow Garden. Да видим какво става. Що за чудо? И така, хора, продължаваме. Така. Бробо. Тука. Не, фанга. What? Какво става тука, бе? Браво, наша стара. Едгара. Карикал. Окей. Това са тук. Сида. I know they have been making a lot of this funny.
вчера. Така. Бързо минаваме за Power Nap. Опа. За тази игра приключваме. За жалост, апдейта на Grow Horizons дойде сега, ще идва така, че Киви... О, Бил Пипер! Чакайте само да си взема и Бил Пипер и Киви. Тоест... Стоп. Не искам банани. Thanks. Но така ще има един Power Nap. Какво писа си идресто? WTF? Power Nap. Snoring guys, I'm waiting for first half you asleep and he's snoring. Warning this is bullshit. He's snoring. That's playing down his system to see wake up. Готово. И така хора, това ще от видеото, но надявам се да ви е харесало и чао, ще се видим следващия път.